Здравейте, хора! Аз съм Бобо от The Jungle Spiders. Тук при мен е Мони и днес ние ще играем на Ultra Hardcore Survival. И ще ме извинявате, че сме събрали някакви неща, но просто се сетихме преди малко да снимаме, а вече го бяхме започнали. Аз вземам дървения меч. Биеме с някакви монстърчета. И бъкано с гастове. И уичове. И те, които са наобратно, са босове. Ага. Ох, убих го най-после. Убих боса на тези летящи ангели. Супер. Гаст. Конни. Уичове. Много уичове. Ау. Тя ще отреза на гаста. Намали си звука, казах. Намалене, ау. Мисли гастове. Бобо. И още горя. Взим тя айтемите да знаеш. Не мога да го бягам. Ти да си ги вземеш. Не, благодаря, ще си направя бункера. Да си направим няколко бункера. За да ако отидем по-напред там да се криеме. Схвана ли? Да не е само един, за да поставим започне. Ох, да нещо ме удари. Един бункер на спауна. Ето, бункер е на спауна. Ама не е буквално да спауна, да трябва да е буквално да спауна. Оставам 3 камънни меча вътре и камъни. И аз ще остава още един камънен меч вътре. И да отиваме. Да оцеляваме. Да съберем малко дърво ще интересно. Аз имам да събирам дърво. Това си хора баш нормално седане. Хардкор. Гаст. Това по-гадно. Ох. Кофти. Бегам. Беги бързо. Ти ще смажи. Те са милиарди гастове хора. Как ще ги победим? Целта е да ги победим всичките. Абсолютно всички да убиеме. Абсолютно всички. И всички учеви, всички монстъри. Абсолютно всичко. И тогава бием. Само че аз останах с 8 разпална. Да. Ти къде ли за разпалните? Не. Имаме 10 респауна за цялата игра. Да, хора, има 10 респауна за цялата игра. Аре без респауни всъщност. Аре с 20. Добре. Окей, значи аз имам 18. Аз 19. Ви сте грамадни. Бягай по-добре. Ох, няма как. Бягам. Има един джеп. Виж тук е овцата джеп. Останах с 17 респауна. Не се бий толкова много. Аз просто искам да ходя някъде и те ме убиват. Нали много гадно първа дърво и го слагам в чиста. Честа ни е главното нещо. Защото с него си държим всички мечове и нещо. Това е много яка песен на Селена Гомес. Като? О, виж. Лели, тук са милиарди гастове, брат. Рънвай! Милиарди уичове ще убие един уич за... Не, те са милиарди, няма как. Видях ти мече, вземам го почти го върна. Стрелят ма. Уичове. Под вода нищо не мога да ми направите, бе. Убих уичи ми дропна 2 спайдер очи. Нищо не мога да ми направите във вода. Само подскачам. Умирам. Аз просто съм във вода и нищо Много ми сърце съм, имам пойзън. Сама вода и нищо не ми правят. Само скачам. Аз съм при махалата на гастовете. Между другото. Това е трагично си. Гадно. Аз съм при махалата на гастовете. Брави се, маче. Овцата джеп е най-яката овца. Това каза, докато се занимава с тебе. Сега ще започна по всички по тебе. Чакай, аз оцелих един и всички такова по мене. Какво е това? Това е като пигмени. Те като пигмените ли са?
Не знам. Те работят заедно, пингвините. Strange. Гъстове. Sound strange. Слънче ми дробна, пръчка чудесно. Това ни е храната, защото Мония реши да вземе толкова Иначе нямаше да било. оцелееме. Да. Моня ти с колко разпълно остана? 17. И аз съм с 17. Witch. Witch. Чак сега ли го видя? Бие ми Poison. И се хелтва в момента. Аз го бия с ръка. Но яко го бия. Какво ме биеше отзаде? Умирам. Yes. А вече съм 16. Азай сега идва. То Switch как ме следи? Ау! Така. Умрях. Умря ли? Да, ми е 16. Аз се ръмвам. Аз бягам от тук. Страх ме. Страх ме да живея тук. Милиарди гъстове. Мале, това ме плаши вече. Добре. Питай дали може и за 2 дни. Добре. Може аз не че ще ви хареса и няма да искате само за една нощ толкова да ходим повече далече, да? Чуваш ли Бобо? Да. Мони, ела при мен, където съм аз. Чакай. Ако искаш се телепортни, защото тук е много хубаво. Има да си направим къща на дърво. Защото не ми се живее. По Бобо ли спиш? Да. По Монито Бобо. Не, само тъпа Бобо. Защото съм тъп. Бобо ли искаме? Не бе, и долна черта. Наклонена да. Ох. На другата страна. Майко мила. Колко страни са, бе? Оба, съжалявам. Ето това е А хубаво. спална ни, какво ще правим? На къде са гастовете? На там. Там. Тук има хубава каменна част. Ето няма да видиш. А не, това е от сънд. Чудесно. Всичките ни мечове и храна трябваше да вземе. Трябваше дивно нещо. Поне го направим сутрин, защото нищо не виждам. Добре. Окей. Направи сутрин, че тук Добре сега. почти нищо не виждам. Най-вероятно и хората нищо не виждат. Ето така, по-добре. Също такова. Прасе. Пиги. Ей. Зомби. Скелет. Ау. Скелета не ми обръща внимание. Мони. Зарежи. Вече ми обърна и ме преби. И дойде зомби. Убих зомбака. До колко време ще ни бъде клипа? Още. Защото вече е на 9 минути. Нищо. Зомби и скелет се бият. Ти защо уби моят добър приятел на име зомби? Не, умирам! О. И аз. Останах с 15 респаун. И двамата от скелета. Не вземе нещата. Аре тук си живееме, човек. Окей.
Аз започвам да копая малко надолу. И аз трябва да се бия за полушенки. Сериозно ще изкъбиш респауните и ще стане лошо. Ами... Или по-точно тебе. Имаме си вече долен етаж. Хора мислят това да е за клипа. Умирам, брат, умирам. Стана 11 минутки. Умирам. Бай! Ба-ба-ба-ба-ба!